Англичанка, която моделира сама грънци на гранчарско колело, оти на в обясненията на български и английски какъв е този уникален двуметров меден казан, в който приготвя мишмаш. Българи са сълзи в очите от познатите до ритми и мелодии. Това беше настроението на площад Пале Роял срещу Лувър по време на тридневния туристически панаир, разказа Румяна Шибилева Ронжие. Старозагорската изпрати специално за телевизия Стара загора заснети от нея моменти от мащабното българско събитие в Париж. Французи и туристи от цял свят слушаха български народни песни и играха хоро с изпълнителите от ансамбъл Пирин. Имаше ателиета за калиграфия, гранчарство, изработване на български сапуни и мартеници. Имаше и специална игра, свързана с експозицията на тракийските съкровища в Лувара, каза още Старозогорката. По думите и първия български туристически фестивал в Париж е организиран много добре и е дал възможност туристите да научат повече за популярните наши морски курорти и альтернативни маршрути. Много от тях са разгледали и фотоизложбата с културно-исторически и природни забележителности на България.